Вие направихте много хубав обзор на важните, на значимите културни и политически събития. Аз пък ще ви покажа нещо, което по-скоро може би ще е доста нашите уважаеми зрители, но това в живота трябва да има хубаво и лошо. Искам да ви покажа едни много тузарски места, на които богатите ходят да си почиват. Ние, за съжаление, не можем да си ги позволим, а пък е хубаво да замерите телевизора, да се ядосте и да кажете, виж ги те червиви с пари. Това, Гала, са едни футуристични капсули от фибростъкло, намират се в Антарктида и се казва тази концепция цялото, нали, вътре е много модерно, много пипнато. Казва се ехо, обаче по-скоро му отива да се казва ало, защото за 7 дни струва 100 000 долара ти да се вдигнеш, да отидеш там на студа, да няма къде да изпиеш една бира, едно хубаво селфи да си направиш там в снега, в нищото в бялото. И да пътиш пари. Стопона. Вие добре ли сте? Сигурно това са хора, които търсят бигфуд там и заради това... Това ли ще ни предложи? Това ли ни показа? Сега ще ви покажа още едно място, на което няма да отидете. Спокойно. Още едно се подготвя. Ето сега, това е специално за Роми. Тази локация е от Джеймс Бонд, един от всичките епизоди, Спектър. Имаше там бойни сцени с... Джеймс Бонд там ли ще бъде? Нищо. Не, няма да бъде, но той е бил там. Там това се намира в Алпите, близо до Тирол. 2000 долара май на вечер. Това е една идея по-постижима, но аз пак няма да им стъпя, защото на студена не обичам. Ох, Боже, какви 2000 долара, бе, Жоре? Чакай сега да видиш аз моите работи, които са. Боже, мили мой. Аз пък искам да ви пренеса от, както е от Алпите, малко по-на северо-запад, остров Гренландия. Знаете, този грамаден леден остров, който през цялото година бе по-скоро леден. Нашия скъп Ачо Балсамаджиев. Ачо, чуваш ни, дай Боже един ден да можеш да упражниш и ти това нещо. Казва се хелиски. Аз за първи път чувам хелиски, но това е нормално, аз съм скиор. Значи, качвате на хеликоптер, първо правиш една хубава обиколка и те пускат някъде почти в нищо. От хеликоптера? Да, да, директно. След което ти започваш да караш тези ски по някакви трасета, които ги няма. Това всичко е и въпрос на риск, но хората, които занимават с това нещо, казват, че е несравнимо удоволствие. Ще ви кажа, че струва 60 000 долара на човек. За колко време? За седмица. Идеален подарък за тъщи и снахи. Да. Значи нищо не е. Като пара нищо не е за... Да, и ти каза за Пол Алън, този бивш един от съоснователите на Microsoft, който вече не е между живите, но неговата грамадна яхта, която се каза Octopus или Октопод някакъв, още едно нещо, което наистина е много впечатляващо, това е круиз около Антарктида. Круиз с хубава яхта, мога да го приема. Антарктида, Гала, Антарктида. То в яхтата е топла бе юлка. Абе, топла в яхтата, обаче знаеш ли кои са нещата, които се предлагат като екстри на круиза? Гмуркане, сини китове, изкачване на някакви височини. Знаете, че там, въпреки че е вечен лед, има си планини, то високи планини, които трябва да се изкачат. Само на яхтата ще стоя, а това е чудесен подарък за Гала, за да може най-сетне да върне топките на професор Пипири. Доста скъпо, кой ще плати? Кой ще плати да е прати? Да си го плати. Скъпо е скъпо. Скъпо е. Абе, това е скъпичко. Скъпичко ли? Това е скъпичко, да. И тая яхта, ако не е и по-скъпичко, другото, ма няма да кажа. Еми, добре, все едно гледаме как се забавляват богатите. Ние няма да отидем по тези места, но и не искам. Добре ми е тук, има си настроение тук. Чакаме страхотни гости, така че по-хубаво от това. Да взем да хапнем, че ядахме малко. Не тук, дете баничка, докато мине рекламата. Дай, подаваме подаръка за Коледа.